Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камен, заедно с Веси Бонева. Здравейте! Седнали сме си тук и правим парчета за новия албум, по-новия. По-новия, точно така. Бъдеще време. Повода да се срещнем е твой нов албум. Да. Който изглежда прекрасно, между другото, може да го покажем, да. Айде, аз ще го покажа. Този албум, да, беше една моя мечта. Още от парчетата, които влизат вътре. 15 трака, 11 песни и с бонус тракове от 4. Единственият фичеринг в албума е заедно с Ди. С него имаме една обща песен, която се казва One of a Kind. Щяхме да снимаме скоро видеоклип. Защо щяхме, ще разберете скоро. Опа, това е някаква новинка, такава потулена. Абсолютно. Какво друго за самия албум? Светлин Къслев е написал повечето от песните. Имаме съвместен проект заедно с DJ Diaz, който с който сме включили две версии, хаос и денс версия на тази песен, която сме направили заедно. Има три песни на български език. Новият ми сингъл също е на български език и последният ми видеоклип. След малко за него. Окей. За албума, иначе какво друго, реших да направя така малко по, да кажем, луксозна обложка, защото за мен самото заглавие по себе си work of art, значи произведение на изкуството, и така го почувствах да направя нещо малко по-специално и то да остане в ръцете на хората, които си го купят за дълго време. Да си, дали като спомен или нещо друго, не просто като някакъв диск, който обложката му ще се загуби след два дена, след като си вече си пуснал самия диск. Както обикновено става. Да, така че го направих, така че да бъде красив и малко по-нестандартен. Красив, има невероятен шрифт, това, което виждам на пръв поглед. За твоята визия няма да я коментираме, то се вижда. За песните Свързани обаче, направи и клип към нея. Да. Разкажи ни малко повече. Много цветно, много лятно. Много цветно, много лятно, с много позитивно настроение и с две прекрасни дечица, Боян и Емили, които се опитахме да направим една много интересна история, която показва връзката между хората, когато са били мънички, когато са се изграждали като личности и след много години, когато се виждат отново и се разпознават на улицата и в парка. То няма какво да не му харесаш на този клип, тъй като той не е създаден за да бъде критикуван. Той е направен за да те зареди, за да почувстваш тази силна връзка и да направиш евентуално някаква асоциация с случка, която ти си живял в твоя живот. Така че се опитах да докосна точно тази вибрация. Ще виждам в очите ти мисли нечувани.